Стопанският факултет е създаден през 1990 година след промените в България с цел да бъде един модерен център на преподаване на икономика и стопанско управление в страната. Ние сме първите, които използваме западния опит. Характеристиката на факултета, неговото конкурентно предимство, е, че той е изцяло съобразен с западните програми. Стопанският факултет има за цел да бъде мястото, където в България се преподават западни програми по икономика и стопанско управление, т.е. бизнес администрация, и не е необходимо човек да ходи на Запад непременно, за да получи това, което студентите, неговите връстници, получават в Германия, Австрия, в цяла Европа или в Щатите. Имаме три езикови направления, две бакалавърски програми, едната е стопанско управление, другата е икономика и финанси. Трябва да се похвалим, че френското направление, студентите и бакалаври получават и френска бакалавърска диплома от университета в Лил, съвсем нормална национална френска диплома, само че са били там. Немските студенти в немските групи имат възможност, като отидат по Еразъм за една година, да вземат изпитите си в трети курс и понеже там бакалавърската програма е 3-годишна, да завършат с немска бакалавърска диплома. В английската група сме много щастливи, че приемаме голям брой Fulbright професори от Америка, приемаме и други англоязични професори, които допълват българското обучение с силна част на английски език. Ние сме много горди с това, че въведахме нови магистърски програми от тази година, за да говорим бързо на нуждите на пазара. Те са свързани точно с анализа на големи данни, Big Data, както се води на английски, т.е. бизнес аналитики, приложна иконометрия, икономическо моделиране. Стопански факултет се утвърди в България в публичното пространство като лидер в връзките между бизнеса и образованието. В резултат на тези сътрудничества на практика всички големи зали в факултета, много от малките компютърни зали, бяха обновени от български големи банки, от български финансови институции и други големи фирми. Бяха поставени модерни тъч дъски, т.е. интерактивни дъски, които правят и съответно звукови уредби, които правят обучението доста интересно. Т.е. движим се към модерни форми на обучение. Стопански факултет обединява най-доброто от двата свята. Кариерно развитие и възможност е още от студентството да напреднеш чрез стажове, чрез вече работа след втори, трети курс в потвърдени български и западни компании в България и да получиш западния пакет от знания, които се получават стандартно в икономиката и стопанското управление.